Здравейте, приятели! Днес ще ви споделя 3 неща, които се промениха при мене, откакто ползвам технологията на LifeWave, така наречената фототерапия или пластирите X39. Първото нещо, което се промени, бяха болки в ставите. Аз имах проблеми с лявото коляно и десния глезен, до такава степен, че не можех да си правя танците и зумбата. Но това нещо се промени, откакто започнах да ползвам технологията, и то в рамките просто на седмица, не повече от седмица. Второто нещо беше хронично безсъние. Всяка нощ се събуждах в 3 часа, без изобщо повече да спа. Но това се регулира отново, като започнах да ползвам пластирите. И третото нещо беше астигматизъм. Аз носих очила, имах астигматизъм. Сега вече нямам такива проблеми. Това са 4 години по-късно. Това са трите основни неща, така големи, които се промениха при мен. Откакто ползвам X39, лепенките, които активират стволовите клетки.